вместо нос сложите куш и видите, нещата са много по-излизащи. Просто Гогол го е престрашало, не се е престрашил по-скоро да назове нещата по истинския начин, понеже е живял в крайно демократично общество. Днес руснаците живеят в крайно демократично общество и затова имат президент Путин. Но това е в отговор на американците, които имаха двама президента Буш, който посещава редовно Португал, знае, има цял раздел Буш. За Корникова и всички тия неща няма приказваме, как стене, как пъшка на себе си. Искам да кажа, че въпреки срамежливата нечестност, наричана политическа коректност, която е обхванала света, коровете продължават да си живеят своя самостоятелен живот, който често ги издига до метафора. И това е противно на всеки движение като МИТО или китове хомосексуалисти за забрана на противопехотните мини. Например, в Калифорния имаха губернатор, който се казваше черен негър. Шварценегер. Само че които знаят немски, искам да ги информирам, че всъщност името му е Шванценегер. Това на немски означава нещо съвсем различно. И трудно за преглъща, дори американците много го преглъщат. Как се преглъща негърски курс, само че иначе ми се знае. Уред през вековете е метафора, с която хората са уразмерявали света си. Той е първите пещерни рисунки, а също така е едно от първите измерителни единици. Веднага след откриването на факта, че Земята е кръгла, учените са сметнали, че при средна дължина в ерекция от 15 см, за да се обиколи Земята по екватора, а именно 40 075 км, са нужни точно 267 милиона 139 950 кура. По време на тези изчисления това е било точната бройка на мъжкото население на Земята. Мистерия, разтърсваща мистерия, която до ден днешен няма обяснение. Дори Кобилкина не може да обясни как така 1 километър съдържа точно дяволските 6666 кура. Казах ви, не винаги е само метафора, понякога езотерика. Непалските народи, които, както е известно, са фалоцентрични, боготворят фалоса, са направили изчисления, че височината на връх Еверест е точно 58 980 кура. Но като има предвид, че непалските пениси са значително по-къси от европейските, правилното изчисление е дало отново метафоричните 66 666 непалски кура. Грешката идва от това, че Шерпа дава често темпа, е правило замерване да не според големината на своя член, а според размерите на шведа, чието багаж е мъкнал към връх К2. Това е една подробност, полезна единствено за разпусна на шерпите в тъмните дълги тибетски нощи. Тук само ще вметна, че най-големият официално документиран човешки кур е с дължина 34,3 см и дебелина 15,9 см. Абсолютен факт, медицински. Между другото, в Великобритания е измерено, вероятно на мигранти. Но лекарите, провели изследването, пазят адреса на това метафорично чудовище в тайна. Този човек сам по себе си е метафора, сравнима с паметника на незнайния воин Киркор Киркорян в Ереван. Ще кажете как не знае воин, какво се знае името, така е, името му се знае, не се знае дали бил воин. За притежателя на 34,3 см кур в Солаш Фи-15 се твърди, че отишъл при свой познат андролог и му каза: докторе, решливо, скъсявай го, не се издържа повече с това чудовище. Приятелят му преградял, казва: ти лути си, как ще го реже, бе ти си национално съкровище, бе ти си нещо повече, ти си световно достояние, обект на ЮНЕСКО и ООН, си човешки символ на плодородието. Дал съм му плодородието, казал Страдали се. Писна ми да ме разгледат като предател на кура ми. Аз съм човек, личност, имам интереси, чел съм си Ромаков, Коелю и Букай, слушам Ричард Клайдерман, при това не е фасасиора, вече вкъщи. Режи го ти, казвам, ако си приятел, скъси го поне твойно. Лекарът няма какво да прави приятел, все пак. Приспали го, се захванал с операция. Като излязъл от опойка, нашия човек гледа някакъв факт с операционни, сестрите пищат, бягат, крият се, доктора мята скалпели по тях. Какво стана, бе, като той? Абе, нищо сега. Сега се оправим нещата. Тие сестри така се захласнаха по курата и се объркаха и ти отрязаха на единия крак. Ма не се преценява. Сега ще те приспи и всичко ще е наред. После ще оправим. Приспали го отново, като се събудил, видял пълен брак в операционната, няма да сестрите, само неговият приятел приседнал към майката на Димчо Дебелян. До леглото гледа тъжно, кротък унис, казал: брат, извинявай, ма нищо ти с този кур, просто прекаляш. И аз се обърках, отрязах ми ти други крак. И сега, с този кур крака няма ти трябва, жените цял живот на ръце ще носи. Сега, то вид се тъп, може да сте го чували, но нещо такова да сте чували за женски пол. Не, няма и да чуете. Да не говорим изобщо за самозадоволяването.
Тук превесът на куровете на будките смързяваш. Срещу плахите чеша мокра котето, има море от изрази за мъжкото самозадоволяване. Особено от балканската метафоричност. След гордото изявление «Ние не пием чеки, ние бем и уруци», следва океан от метафора. Дялкам, стържа, шкуря, пия, лъскам бастуна, лъскам садата, душа смока, беля скумрията, плата снег, чеша делфин, стотици още. Народното въображение е създало цяла типология на мъжкото самозадоволяване, удобно разположена не само върху балканската митология. Няколко примера ще дам. Хайдушка чекия с подвикване и стрелба във въздуха. Моряшка чекия седи си на ръката, докато ти изтръпне се едно и чуждо. Суданска чекия с пясък, японска. Здравето земята чака земетресение. Аптекарска два пръста, ватмаска въртели движение от ръка. Много. Но не са нужни повече географски и исторически екскурсии, за да докажем, че курата е метафора, а будката не е. Самата дума е екскурсия е достатъчно красноречиво. Да погледнем фолклора, ако смятат, че всичко, което ви говоря, са някакви измишления. Може би някой от вас е чувал народната песен Леле мале, което и нещо, тък мяза много и нещо. Леко ще ги я зачета. Леле мале, което и нещо, тък мяза много и нещо. Дубки прави бакерне, вълна има овцане, семен хвърля сиячне, с много колки оравне, ген си има кончене, леле мале така. Каваря са маяне, право седи чиракне, радът му са бебене, целуват му момане, корен пори минутне, шкем без държи касатне, корен има дървоне, цест има пускане, вода пуска чушмане, в дупка влиза гущърне, от дупка излиза змияне, здраво търпе пилане, сирене прави мандране, слива седи костилкане, запретва са ръка с нея, надува са гайдане, кокъл няма обривне, лава твърда вулканне, тъпо дири гърдите, бели прави детене, леле мари, който е така. Глава има човекне, багаж пътни хамалне, скърмугите коткане, пасмаци нощне, праданоси потне, голо годи телякне, яйце имати клочкане, твърдява се клепикне от забудите телне, кеверва да рибане. И така. Над 100 метафорични пренасения на качествата на мъжкия полов орган. Над 100 само за една народна песен. Самата дума кур идва от старобългарската дума за петел. Да? Оттам на руски куриц, кокошки. Така че като викате и пишете кур за лески, помислете си точно петел ли им трябва да тия несредници, да играят по-добре. И сега най-важното в нашия езиковецки екскурс. Дори в отсъствието на будката, курът не губи своето значение, именно благодарение на метафоричните си свойства. А би следвало без нея той да е безмислен, да служи само за пишкане, някакъв оретър. Но не, той ще съществува. Например, в най-различен контекст съществува. Например, в образованието. Цял живот учи за инженер, накрая кур. Или пък за обръчаване на финансово-сексуален проблем. Отваря се портмонето, вътре кур. Кой друг човешки орган или телесност може в едно и също време да бъде метафора за бъдеще или за липса на бъдеще, без същевременно да е липса на бъдеще? Така, стана сложно това изречение, превеждам го, без кур, работа си е кур от сега. Безпредното. Дори библейските свидетелства говорят за самостоятелно съществуване на фалоса преди появата на женския полов орган. И все пак, в заключение, трябва да кажем поне нещо мило и за този важен, прекрасен орган, от който сме, ако не произлезли, то поне излезли със сигурност. Наистина, будката изисква съжаление, защото метафоричната сила е бледна, крайно скромна, слива, праскова и други глупости, които предлага на кварталния плод зеленчук. За англосаксонските катерици, пусики, котки, въобще не ми се прекрасни. Обидно. Дори китайците с тяхната 6 хилядолетна държава и огромен речников запас имат няколко куци метафори, като нефритовата порта, коприемния вал, който съгласете се е доста тъпо за език, който само за думата пазар има 67 различни понятия. Добре, защо будката не е метафора, а курът е? Това е като отговор на въпроса, защо мъжете нямат целулит. Защо така? За да се превърнеш в метафора, скъпи приятели,
трябва да изпитваш постоянно съмнение в собствения си смисъл и да търсиш някакви други смисли, с които да се напълниш. Путката е напълно наясно с кой иска да се напълни и да търсиш никакви други смисли или неща. И аз лично бих посъветвал прекрасните дами в залата да почнат да се огледат, защото курвата стават все по-метафорични.